Има ли виновни за фаталния инцидент, при който 67-годишен мъж почина заради забавяне на линейка? Трагедията се разигра вчера край къмпинг Нестинарка, а тялото на починали остана на плажа повече от 5 часа. Бърза ли е бързата ни помощ? Сега от Владислава Тричкова. Добър ден! Екипите на спешна помощ, които обслужват линейките по Южното ни Черноморие от Несебър до най-долната точка, се оказаха единствено три. Точно това е причината за фаталното закъснение вчера, при което тук почина 67-годишен мъж. Малко след 11 часа. Плаж Нестинарка в Царево. 67-годишен мъж влиза във водата и му става лошо. Той не се удави. Прилошава му, изведнъж припадва и се глътна езика. И ние отидахме. Изкарахме му езика, почна да диша. Човека искаше да стане, да тръгнем. Казваме, лежи, чакай, да дойде линейката. Възстанови се почти. Дишаше се нормално. Даже се помъча да стане. Опитваше се да стане. Да, викам, лежи спокойно, не става. Половин час, може би и повече. Линейката още я нямаше. Той изведнъж пак се глътна езика, припадна. Изкарахме му езика. Обаче... Не, повече не диша. Сърдечен масаж, нали, каквото трябва прави се, не диша и почна да посинява и умре. Всичко това се случва пред близките на загиналия, а те твърдят, че многократно са звъняли на спешна помощ. Оправдават се, че имали други случаи, отклонили линейката. Как може? Ние казваме, че случай е спешен, че случай не отърпи отлагане. Много пъти се обаждахме. Обаждахме се 5 пъти. Съобажахме сигурно. Казва, тръгнали са и си тръгват, а пък никой не идва. Колко време чакахте линейка? Ами час и нещо. Дойде да констатира смъртта. Баща ми седи на плажа и ги чакаме да дойдат. И продължаваме да чакаме. Издъхна пред мене. Пред мене издъхна в моите ръце. И последните му думи бяха, аз си заминавам. И издъхна в ръцете ми. Това беше. От спешния екип в Царево твърдят, че линейката не успяла да стигне на време, защото в този момент медиците са били заети. Така казват хората, че линейката се е забавила час и половина. Аз лично нямам право да давам такава информация, още повече, че ние, нашия координационен център е в Бургас. Колко линейки имате тук? Не е важно колко линейки имаме, колко екипа, един е екипа само. За близките градове има само по една линейка. Друго място не може? Не. Откъде? От Турция. От Созопол не можете ли? Созопол, всичките линейки бяха в движение. Как прямо там на, избирате тази една линейка, която е в Царево, на кой сигнал да я изпратите? Тази линейка предварително е била на този инцидент в Лозенец, преди да получим сигнала от Нестинарка. Така че при нас приоритетното беше втория сигнал, който ни е подаден от също къмпинг в района на Лозенец за мъж с чупени шийни прешлени. От Министерството на здравеопазването също направиха проверка по случая. Те са категорични, че в този момент свободен екип не е имало, а по техни данни медиците са се забавили с 37 минути. В случая, ако бяха дошли в рамките на 15 минути, щеше да е жив. Така си мисля. Защото той се мъчи. След първото забавяне следва и второ, а тялото на човека остава на плажа повече от 5 часа. А причината е факта, че линейката, която е трябвала да превози тялото на починалия, се оказа само една в района. Владислава Тричкова, благодарим.